Много се наял. Ще правим изкусване с повръщане. Какво ще правите? Ще отида до там с плуване и ще го пусна точно където и ще почнем да дърпаме. Ехе, Крис. Елата. Това е Адидас. Ама има много костури. Падна, ти искаш да изчупиш върно, не? Не съм за лайт. Е, това е твоята Марто. Много добра водичка. За всичко. Пише allround. Ей, картач. Да, това е много як. Тя пастървата мога да ползваш за оръжие, да наръгаш тя. В затвора, ако си особено. На пастървата е тук мога да и нацепиш опашка. Тако, е така ще ги затъпа както са на штуката перките, сещи. Mm-hmm. Ей, то така трябваше и да е на логото, но тия бродировачите няма мога да го направят, върпе. Чурда. Анрапва я. Ето, това е най-тежкият подарък за рождения ден, който съм получавал. Какво си го правил това, бе? Железо. Благодарско момчето. Това е милия път. Табела. Марто, Даката и Крис ме изненадаха с един ковчег. Това ще е светеща табела в Twitch Fishing. След риболова отиваме да я монтираме. Капоне капо, ще видите тази табела. Мега яко се е получил, ще го анбокснем в края на клипа. Вече има и светеща табела в магазина. Тя даже трябва за някакъв нов магазин, бе. Има ли още подаръци, момчета? Гледам, че Даката държи нещо. Ау, имаме. Виден столичен селски воблер, останите. Ето подарък. Гледайте какво са ми поръчили от Геле Капацитето Крокодила. Лос Крокодилос Special Edition. Я да го видя тоя гелеч гир, какво ми е подарил. Ей! Хомо! Дагата! Здравейте, твичери! След яките подаръци, които получих, сега време за риболова. Много благодаря на момчетата, че за пореден път ме изненадаха доста приятно. Предишния клип от предишния рожден ден, какво ми подариха, може да видите линк долу в описанието или да прегледате плейлистите. Намерихме наистина уникално място. Отиваме да проверим дали има щука. Ако нямаме успех 2-3 часа с щуката, преминаваме към риболова на костур. 2-3 каста. Смейфла, сложих една по-голема глава, бата ще 1 грам едва по това. То през слънцето ще изпростира. Толкова е. Не бе, добре, пак спаси капота, чай го видим. Силиконче едно малко. Говорихме с хората, казаха, че не, няма штука и не е имало и штука, но ние все пак ще проверим. Вика, ще потренирате, момчета. Изглежда штукарски местата, дали има, дали няма штука, сега не е ясно. Лудница, хора. Гледайте какво място. Уникално. Къде си, бе, Марто? Да, викаш, скоро никой не е газил тук. С бели маратонки. Мрадна неква риба. Ако има штуки, ще са тук. Важното е, че сме тъпи и упорити. Най-вече. Човека вика, той вика, никой не е пощаш тук. Търси ме не си ли, бе? Търси ме не си, да. Марто, това не е пътеката. Има някакви риби тук в момента. Има, да. Е, там в плиткото изплаших някакви. Не бе, ха-ха. Марто е хванал някакво бебе штуче. Природата е уникална. Това е една много голема размина. Стига. Още първият път като се викнах. Оха. Бейби пайкче, това за аквариума е перфектно. Нищо бе, поне видяхме, че имаш тук. Дръжай, дръж. Ага, дръж, смей си ти, бо. Ето хора, хванахме първата, що го е читава штучка. Читава, поне мерна. Тучи, може би 35 см. Да, ела да я видиш. Без айра само че. Само внимавай куките да не те обудат. Тие по принцип са опасни риби, защото имат много зъби. Аз съм пипала на опасна риба. А знаеш ли коя? Коя? Риба меч. Да, бе, верно ли? Да, не. Май не беше риба меч, май беше акула. Ето, искаш ли да пипнеш? Не, аз да. Добре, ето. Штучка. И има много големи зъби. А, да. Има над 100-200 зъба в устата. Знаеш ли, че днеска сме си направили списък? Прочи си тук. Какво пише?
Ето, че правим изкусено повръщане. Че правим изкусено повръщане. Че правим изкусено повръщане. Какво ще правите? А това от повръщеното, къде ви дойде като идея? От YouTube? Не дойде от YouTube, да. От YouTube? Да. Анди Студио. Анди Студио. Страхотно. Браво за Анди Студио. Аз винаги съм се чудил кой гледа Анди Студио. Всички. Всички ли го гледат? Кой не го обича? Ми, аз не го обичам. И брат ми. И брат ми. Готини са. Макар че аз вече много не го хвам. Ти на колко си? На 6:30. А, щом си на 6:30 и осъзнаваш, че не са готини Анди Студио. Вие сте им аудитория, пък те да ви учат да правите повръщено. И всякакви глупости. Да, точно така. Любимата ми риба е щука, не е водорасло. Въпреки, че най-често хващам водорасли. Не, за сега нищо не хващам. Е, нали хванах една, нали я видя? То риболова може цял ден да мяташ и да не хванеш или нищо. Ека те, това е батко тук. Внимавай, внимавай да не се набудеш, да. Виждате какво влияние има YouTube върху децата. Това бяха деца на 5-6 години. Планът за деня беше да правят повръщано. И аз съм го казал в други клипове преди Цанов с повръщането и с жълтата храна, че това не е окей да се прави, защото тяхната аудитория са точно такива деца, които са на 5-6-7 години. Винаги съм се чудил кой ги гледа. Такива, които ядат зелена храна и повръщат пред камера и то го правят това пред деца. Определено не е готино и определено го правят с някаква умисъл за гледания, за да се харесат. Знаят, че това ще генерира гледания и знаят какъв ще е ефекта върху тяхната аудитория и въпреки това го правят съзнателно, което не е окей. Единственият, който го каза, беше Цанов напред и нагоре, затова го подкрепим и в Patreon, защото казва неща такива, каквито са. Това ти да си интелигентен човек. А това ти самият да не се интересуваш от гаврите, които продуцираш, но да го правиш само с комерциална цел, независимо от, дори ще кажа, щетата, която ще направиш на хората, поднасяйки такъв тип информация към... Така, какъв информация? Това е гавра. Да. Когато се гавриш с децата. Пак с повръщане нещо. И това го направиш с комерциална цел. Независимо, че ти самият не си глупак. Да. А си интелигентен човек, който много добре знае какво прави. Извинявай. Да. Айде, продължаваме с риболова на бебе щуки. Показахме на децата как се хваща щука. Съжаление и костурите са редки, че аз и Марто оставаме да ловим щуки. Другите ловят костури. Горе-долу сме 2-2. Две щуки, два костура. А, има гнезда на лястовици в параклис. Да, и никой не го е надраскал. Его, Васков кана, трети костур. Разписахме се с ултралайт бременен костур. Ей, той е много дебел, бе. И много се наял. Той е много дебел. Той е изял. Майка си сила. Ей, той е дебелите. Ето новата примамка, където Мишо ги вкарва. Като истински е, а? Много хубаво, браво. Чакай, отиваме при Васили. Борбен. Ма гледай какви са красиви и здрави рибки. Айде бегайте. Бегай, че Мишо ще взима за аквариума. Бъзикайте си, я гледай. Даката се е изхитрил на херономушче. Да, ето я штуката как е захапала каракутка и седи отгоре и си я клепва. Е, такавам ти, брат, айфонът към зума е бати дървото. Еги е, надушиха костурите и идват. 1, 2, 3, 4, 5. Цял пасаж. Брутално, вцепваме се да ловим риба. Мишо, ще ядеш ли, бе? Това там е лист с какви риби има в гьола, да знаете. Чайте дали работят тия, бе. Тия мога да не бачка. Едно пирешко роле с бекон. Той не може да чете, извинете. Давайте нататък. Кръжка пържолка, имате ли извинете? Не, това е само за мене, ние сме 7-8 човек. Как така? Следващия. 4 кюфтета. Дай една. Дай една шопска салата, ама вместо хляб ми дайте... Дайте ми 5 направо кюфтета и една шопска салата. А, и вода. Не, всичко не, на коп, на коп. До колко време пристига? Половин час. Да, добре. Да, добре. С Food Panda или Take Away? А вие къде сте застанали? Да, подбора. Аз искам обаче още нещо. Едни карени сиренца с корфлекс или кашкавалени хапки имате ли? Кашкавалени хапки. И двете. Ми скъсаха мага. А дали не скача върху не... И мога ви захлупи бора, бата. Ето извадихме един ваглер с кубинка. Това е за костур. Ей, една за първи път лова с едно 4 въдица през живота си. Верно е, голям кеф, но след малко си отивам при щуките.
Просто исках да тестваме тая пръчка, която е 1.4 Ариал. Тигровата ловат тигрови костури. Его тигърчето. Още едно щукленце хванах. За съжаление пак бебешанка. Но като заби ми куката в пръста. Дори и такава малка штука може да направи беля. Трябва да я връщаме преди да я станало нещо. Така, да потъне. Ето, заповядай. Айде. И тапата е такова, ама излезна от това. Излезна от корда. Тя се изгодила от стопера горе. Ага, ага. Онова ти кам, онова беше. А вие сега какво сте закачили тука? Штука има отдолу, но... Не ти кам, другия начин е така. А, ама има штука. Ще влизаш ли? Влизай, мога да е некоя голема. Усещаш ли я на въдицата? Не било отдолу, няма смисъл да е такова. Ще отида до там с пълване и ще го пусна точно където и ще почнем да дърпаме. Да бе, то това е добра идея. И като го закача това се отдолу от дъното с треволяка, да кой ще изкарам се треволата. Не така ще направя. Няма какво се, да се от тук да хвърлям, да се мъча за такова. Я да видим, интересно ми е колко е голема. Що да не влезеш? Да, хем се разхлада. Да, но да има риба. Не има начин, тя тапата не може да влезе така отдолу се забуде сама. Не бе смисъл, тя може после да избягва и да е... Да се откачила като усетила твърда връзка. Има го и то, и то номер, ама ако е нагълтала и да се засекла, много пъти се засича. Да, се самозасича, нали? Да. Подръп. Да, гледаме върха. Е, значи има. Тия, да, но да е нещо едро. Студена ли? Вика хубава водата, вика, че на рибата ни се излиза. Че? Има ли риба? Е, май има. А те захапя за газа. Точно е тук е влезнал. Е, тук е тия треволяци, къде сега го изпуснах в окното. Ето зад нея, ма дали ще мога да го изгребеш там? Аз държа. Тя мога да е набила по-надолу, сещаш ли се? Да ти го метна ли? Чакай, чакай. Това ще да го взем. Почта да слиза надолу от дълбоко. От качу тъчи. Изпуснах го. Скъса ли? Май скъса даже. Скъса? Скъса се, май. Няма етапът. А, е етапът. Бат Васко как е полегнал като голата маха. Штука не, каква е, ама сутринта била забила там и цял ден тръскава, ама това скъса. Е, това щеше да е страшна реклама на Takeaway. Това е, хора, рибола приключи, доли бога на костура не можа да се справи с тези миниатюрни костурчета. Плюс сме взели един костур, да видим дали ще оцелее за аквариума да прави компания на бас. Ай! Меса! И си събирайте бокуците. Отзад има и някакъв. Пуснахме костура и баса го оглежда. Първи го поздрави, първо го гледаше доста лошо. Даже сега ще го почукне, може би, виж как го оглежда. Това е твичко, не дай да го ядеш. Вече имаме слънчевка, бас и костур. И шараните кой, обаче един е оранжев, баса му видя сметка. И шарана си го хареса. Готово, вкарахме и табелата. Малко по-късно ще я свържим и ще я сложим тук в магазина. Обаче тежи 100 кг, изобщо не знам как ще се закрепи това нещо. Скоро ще имаме и нова табела в магазина. Благодаря на всички, които пазарувате от twitchfishing.com и помагате това нещо цялото да се случва. Ако видеото ви е харесало, шибнете един лайк, струшете subscribe бутона, ритнете го с крак и до скоро. Ай!